необходимостта от отварянето на училището се зароди преди няколко години с постигането на много мали семейства в Рига, а идеята за написането на проекта преди 2 години. През май 2019 нашата група ентусиасти с много труд и солидарност, с много любов към нашите деца и нашата родина, успяхме да подадем проекта по програмата Роден език и култура за граница. Ето днес с подкрепата на Министерството на образованието и науката и създадение от страна на госпожа Салима, нашата мечта се осъществява и отваряме вратите на нашите училища. Българският език и култура винаги са били в основата на нашето самоопределение като българи, от създатели на нашата азбука, братя и Кирил Методий, призователи век на Първото и Второто българско царство, през Паисий Хилендарски и Христо Ботев, до Иван Лазов, чието е в нашето училище, до любимите ни стихотворения, приказки на Дора Габе и Емо Карличев, до съвременните наши литературни деятели. За всички нас, родители, ученици и учители, ни предстои една вълнуваща година, изпълнена с много нови знания за нашата култура, за народните репейски танци и обичаи. Година, в която ще прекараме много време заедно, ще се научим много един за друг и за себе си, ще станем по-задружни, с ясното самочувствие и като част от едно спотено общество на българите в Рига. Искрено вярвам, че с основната си отговорност, с много любов към нашите деца, към годината един към друг, можем да реализираме тази мечта и да правим така, че нашето училище да стане център на българската общност в Рига. Център, който по-късно да се разрасне до българската култура център, чрез който не само да разпространяваме знания за своя език и култура, на който да ни състява, който да се чувстваме приятни и задружни, като едно голямо семейство, като един наш дом извън родината. Или ученици, пожелавам ви с много желание да се учите народния език, да научите много стихотворения, песни и танци, да практикувате българските обичаи, да се чувствате в истински българи, да знаят своя език и култура. Пожелавам успех на всички родители и учители за една плодотворна учебна година. Честито откриване на първото българско неделно училище в Рига, Иван Вазов. Имаме да представим нашите учители. Това е директорката Теодора Кирова, учителка по музика и забавления. Теодора Зревич, съповядайте ви, и учителка по български език. Продължаваме програмата с обращение на консула на България за по-желателите. Това да слушате от Яна Фитова. Аделя! Уважаемо здравето, уважаема госпожа Салима, дами и господа, скъпи деца, имам огромната чест и привилегия да представлявам лично посолството на Република България от Полша, Латвия и Литва. Да предавам сърдечните топли, поздрави и пожелания на посланник Емил Гранусов и да приветствам лично инициативата за създаване на българско неделно училище в Рига, което днес официално започва своя живот. Имам една изненада за вас. От ръцете си държа поздравителен адрес, който ще зачета, но няма предварително да споделя кой ви поздравя. Скъпи народни, драги учени, с особено удовлетворение ви поздравявам по случай откриването на новото българско неделно училище в Рига. След проявените настойчиви усилия през последните години, българската общност заслужено получава това признание и възможност за обучение на роден език. Езикът е висша национална ценност, благодарение на която се е съзнило българското през годините. Той е допринесъл за опазване на духовната връзка между минало и настоящето. Поздравявам инициативната група
на българската общност в Латвия за осъществяване на тази благородна и патриотична цел, за която бях информиран по време на моето посещение в Рига през септември миналата година. Бих искал специално да отбележа активната роля на българското посолство и на нашия посланик във Варшава за нейното реализиране. Подобно събитие е изключително важно, за съхранение на българската самобитност. Създаването на български неделни училища в чужбина е отговор на новите реалности и доказателство на желанието на българите по света да съхранят езика и родовите си корени. Училищата са тези, които освен с обучение и пореден език, обединяват общностите зад граница и са огнища на българщина, място за общуване и за утвърждаване на българското присъствие. Желая на всички здраве, силни сили и успехи в утвърждаването на българското образование. Нека гори огънчето и винаги да ви напомня, че сте българи, че не забравяте традициите и корените си, за запазената връзка с родината, за съхраненото национално самосъзнание и чувство за общност и за популяризиране на българската култура и традиции. Желая ви на добър час! Думе Раде, президент на Република България. Специално ще връща този адрес. Повярвайте. Снимка. Чудесно. Имам личен подарък от посланите ми и Лъзо за всяко едно детенце, който подарък ще връча след като ще дадем в пари. Следва изпълнение на стихотворение „Аз съм българче“ от Роналдо. Аз съм българче, силна майка ме е родила. Аз съм българче, силна майка ме е родила. Хубаво си и блага, мой да. Обилна моята бъде на мила. Аз съм българче и виша нашите пъжди дерене. Българче съм обличам, българ да се знае. За българче, за българче, за българче, за българче. Thank you.
Ваше край с тези деца.
сега как се казваш на всички деца за да разберат? Кажи как се казваш? Айде да кажем как се казваме. Айде може да бъде. Къс тъгът на текст? Thank you.